Ох, ударих се. Михаела? Това е розов цвят. Михаела с очила? Вече? О, да. Защото трябва да гледа за здравето си младата. Тя е просперитета на България. О, да. О, да. О, да, да, да. И няма... Михаела, тък му да пофелих и ти започна да пееш Криско. И здравейте, приятели! Днешната... Ай, тока пак изкъс. Ау! Днешната... Има Чарли идва, Михаела, за нас. Тихо. Здравейте, приятели! Днешната тема е сляпо Рисуване на влогари! Тук сме си написали 5 имена на български влогари, а тук сме си написали 5 животни, митични същества и тем подобни разни запетайки. Влогъра е... Сега, това майче е животното. Я? Мики Маус. Маус. Влогърът ще бъде рисуван като Мики Маус, не знам дали виждате, трябва да ни се доверите. Аз тегля влогъра. Ти теглиш после влогъра, аз такова. Да. Влогър, който ще рисуваме като Мики Маус е... Дими Каск. Цветовете на фломастерите са от по-тъмен, от към мен са по-тъмните, от към теб са по-светлите, ама те тук виждам, че не си ги редила така. Ох. Да, и почваме. Дими Крас има голямо лице. Дълго, аз да взема този. Така. Дано да е жълт. Дими Каск има също голяма коса. Готово направих. Направих аз коса. Михаела, махни се, че не мога да... Така. Да наслужава черното. Има бритон дълъг. Е, това е бритона. О, боже, нищо не... Е, това е косата му. Нищо не знам къде те рисува. Ясно. Така. Да, трябва... Какъв цвят му бяха очите? Кафяви. Ох, рисувам по масата вече. Е, добре, аз като не си... Защо толкова много фломастери? Къде са? Такъв цвят, че са му очите. Е, аз не сега откъде да знам къде почнах. Аз направих някакви очи. Ама ги слагай на мястото си. Аха, много помня къде са им мястото. Как трябваше да го рисуваме? Като Мики Маус? Да. Ой, аз забравих. И аз забравих. Така е, тук му ушите на Мики Маус. Ето тук е едното ухо. А там другото. Тук е другото. Едни мустачки. Има ли мустаци? Има едно много странно деце. Чакай, сега да почнем с опашка. Да направим тялото. Това опашка няма тяло, само главата рисуваме. А, той има малки мустачки. Дими, не му се виждат ушите, така че няма да рисувам уши. И аз. Мога да му нарисувам Адамовата ябълка на врата, тук долу. Аз да му нарисувам врата. Дано да съм фанала за жълто. И какво друго да не... Яло носа, къде без нос? А, да. Нос, ето тук го слагам. Аз го слагам. Устата отдолу. Под устата ще Така. една точка. Той има малка брада. Брадичка. Брада ли има? Или брадичка? Брада. А брадичка, знаеш ли, че се римува с чичка? Така аз мисля, че съм готов. И аз. Айде на 3. Едно. 2, 3. Какво това? Трябва са хубави големи лица. Знам. Ето това е моето. Я покажи, Михаела, твоето. Ой, да е много смешно. Чакайте малко да фокусирам, че на Михаела малко. Значи, Михаела, това очите, не знам просто това какво е. Това са очите, това са ушите. Показвай на камерата, че нищо Това не му е. е устата, това му е косата, това му е брада. Врата, това му е... Врата, къде си го нашлякам? Няма батерии. И готово. Така, ти тегли сега влогъра. Добре. Дай, сложи си лист, блоков лист. Трябва да си Първо трябва да видим кой ще рисуваме, как си вържеш очите без да знаеш кой. Ама аз имам един лист. А ти два, карай. Така, аз е във влога. Това е влогъра. А, да. Влогъра е Бейби
Мирелка. Бейби Мирелка ще рисуваме като Пикачу. Така, айде, завързви си очите. Не мога аз нещо. Бейби Мирел, и не можеш, чакай. Така мисля, че не мога нещо. Ти така видиш добре ли? какво съм ти дала? Не. Ти си ми дал нищо. Бейби Мирелка има къса, къдрава коса. Не, има вече права коса. Откъде знаеш, че има права коса? Аз му направя правичко. Или Така, сега кафя откъде е? бежевото е. Михайла, не ми взимай фломастера от Си ръка. бежево. Така, започваме с... Страх ме. С лицето. Прави по-голямо лице и си хвани с пръст откъде почваш, после да знаеш да те е лесно. Лицето на Бейби Мирелка. Искам косата да е в друг цвят обаче. Косата им е червена, чакай, тук е червеното. Усещам, че това е червеното. Така. Косата им е къдрава. И късичка. Някъде под ушака. До врата стига, но... Ама разбрах докъде стигнах. Така. Това е косата, сега отгоре да сложим много коса. Не знам аз какво съм нарисувала. Аз не знам докъде съм. Кой животно беше? Пикачу. Пикачу има уши жълти. Чакай да видя къде е жълтото. Дано това мисля, че е жълтото. Усещам, гласам Ванга. След това мисля, че е жълто. Едни огромни. Ох, нещо ми спря лист. И листа ми свърши. Ушите ги правя някак си настрани. Аз не... Така отсветявам. И тук другото ушо. Ох, листа ми свършва. Много ми страх какво съм нарисувала. Така, с този цвят ще нарисувам и очите. Аз с този. Не знам къде са очите. Ето тук ще ги нарисувам. Чакай малко. И носа някъде. Правя една светкавица тук отстрани. Ти готова ли си, бате? Не, чакай. Чакай аз да нарисувам една свет. Не, нямаше да рискувам. Не е готово. Ох, нещо не направих светкавицата, усещам. Айде. Така, готова ли си? На 3, на 2, 3. Ето, това е моето. А това е моето. Това тук е косата, отстрани са ушите. Ето това е лицето, това е устата, това е косата. И това е Бейби Мирелка. Влогър, който ще рисуваме е Стефи от Beauty by Стефи. Това не мога да го разчита. Това е Пеперуда. Добре, аз искам и миньонче. Миньонче някой да направи. Няма да го правиш. Бейби, да. Дай да пия с Стефи ти. сега ще те оправя хубаво. Не направи хубава. Димикъс, не направи хубава и Бейби Мирелка. Айде, Михаил, сядай. Взимай блоков лицето. Служи ти. Така, Стефи има дълга къдрава коса, сини очи и... Това е горе-долу. Михаил, чакай без мен. Ама това какъв цвет е? Бежево. Много ги хващаш ти. Сега от тук до тук. Така. И аз рисувам на масата. Не дей рисувай на масата, рисувай на блокове, Елис. Така. Това ще е цвета на лицето на Стефи. Така. Тук мисля, че беше косата. От тук почвам лицето. Какъв цвет? Така. И какъв цвет? Косата ще е такава. А на мен... Усещам, че е черно. Не ме спирайте. Не знам какъв цвет е това. Така, рисувам бритона. Къде ме Е с този цвет да рисувам. Това ще бъдат очите на Стефи. А на мен е това. Така, ето тук ще ги да рисувам. Аз ето тук. Носа слагаме. Аз сега носи Устата отдолу. с този цвет. А пеперудите имат отгоре две като антенки. Те ще бъдат с този цвят. Устата ще бъде с този цвят. И ето тук устата ще бъде. Така, антенките тук. Опа. Антенките ще бъдат ето с този цвят. Така. И крилата ще ги направя... Ох, аз рисувам по масата, бе. И крилата ще ги направя отзад зад косата, защото не рисуваме тяло. Крилата ще да рисуваме някакви кръгчета. Отдолу чертички. Сега ето тук другът. И това ще бъде другото крило. Аз не знам
пробвам. Михаел, аз съм готов. Аз още малко. Ай, чакайте да сложа на бузите руж. Защото тя е бюти гуру. Това е руж розов. Виждате ли? Виждате ли? Ето тук ще ми трябва сега. Така е, това са им бузите. Дано Штефи само да е хубаво. Штефи ли? Стефи. Аз чух Штефи. Аз съм хубава. Ти готов ли си, бате? Хубава ли си ти? Ти готов ли си, бате? Готов съм. 3, 2, 1. О, майко мила! Михаела, ти пак ли какво си правила? Тя ма става по-нарисувана от лист. О, майко мила! Това е учебника ми. Това е моята Стефи. А това е моята Стефи. Това е твоята Стефи, не знам какво да го нарека. Това Стефи е твоето плод, то няма и очи, а моята поне има някъде в косата око. Това е око и това е око. Това е било око. Надявам се да виждате тия точки жълтите. Това е носа. Това беше, Михаела, това беше. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте една ръчичка нагоре. Моят канал и моите социални мрежи, както и на Михаела, ще са долу в описанието. Направих си сайт, който също ще бъде долу в описанието. Посетете го, там има топ 10, може да гласувате за вашите любими влогъри, да предлагате и вие влогъри. Там също може да давате идеи за теми за клипове и влезте, разгледайте го долу в описанието, има интересна информация. Михаела, казвай бързо, че камерата свети да спира. Чао, чао, усмихнати хора и влогъри, дано да напишете нещо долу в коментарите. Да, долу в коментарите чувствайте се свободни да напишете коя от тези рисунки ви хареса най-много, на кой влогър. Поздрави за Емил от на Михаела училището, да е жив и здрав. И това ли беше за сега, Михаела? Искам да поздравя. И кой да поздравиш? Бързо, че я виж. Батерията свети. И една на острова, където я видях. Айде, чао. Искам да поздравя една на острова, където я видях. Айде, чао. Ще се видим много скоро с нов клип и... Бая! Това е моя завършек. Кажи и твоя си. Чао, чао, усмихнати хора. Бай! Не дей хващи камерата.